Имам да отговоря на въпроса: кога и как ще се живее на Марс? Въпросът за червената планета, четвърта в Слънчевата система, е много интересен. Американската правителствена агенция НАСА, отговорна за Националната програма за космически изследвания, изпрати сонди и роботи за разузнаване, с цел да се разбере дали има възможност за живот на тази планета, какви са условията там, кога и как ще може да се живее там. Ще се опитам да отговоря по-моему на този въпрос, който се подема периодично от науката, в последно време особено засилено. Ще засегна малко познатата история на тази планета. Но да се спрем първо на едно от последните съобщения на НАСА. То се базира на наблюденията на марсохода Curiosity, което значи любопитство, космически апарат, който се движи самостоятелно по повърхността на Марс, след кацане през 2012 година. Според тези наблюдения, на Марс е много вероятно да е имало живот преди хиляди милиони години. Но има и по-нови изследвания на климата и на наслоявания на червената планета, които също подсилват теорията, че там е имало живот. Някои изследователи обаче изказват съмнение, че роботите, изпратени в кавички на Марс, всъщност показват снимки от Земята, което буди съмнение и в нас, че информацията, която ни се предоставя за космическото външно пространство, дали е достоверна. Според една теория на конспирацията, на Марс са живяли хора, но са го разрушили много отдавна. След като тази теория е таксувана като конспирация, започва да губи сериозност, за съжаление. Според нея, човешките същества са били на крачка да унищожат планетата в резултат на ядрена катастрофа, което обяснява червения цвят на повърхността й. Марс не е червена по природа. Тя става такава в резултат на избухване на атомни бомби. Първото нещо, което й се случва след взривяването им, е ядрена зима, при което се отделя такова количество пепел, че е то да блокира проникването на светлина от Слънцето. Такава зима може да трае от 100 до 1000 години, в зависимост от количеството пепел, което се е отделило в атмосферата. Всички природни ресурси умират в резултат на този феномен, а планетата почервенява. Официалната наука казва, че това е несериозно. Според едно специализирано научно списание, червеният цвят може да проистича от интензивното окисляване в атмосферата без кислород на преобладаващия там минерал пирит, който се състои от желязо и сяра. При разтваряне на микрочастиците му се получават утайки от ръжда и железни сулфати с типичен червен цвят. Разбира се, проучванията според науката продължават. Излизат в официалните и източници новини, че Марс е била топла и влажна планета, че вероятно тя е подслонявала живот преди много милиони години, но нещо се е случило и планетата е загубила своята атмосфера. Превърнала се е в твърда, замръзнала пустиня, каквато е и днес. На практика, дистанцията между двете гледни точки на науката и на конспирацията се скъсява, но нападките на науката срещу конспирацията продължават, като конспирацията, губи все повече своята сила и правдоподобност. Ровър Curiosity
който се приземи на Марс през 2012 година, изследва различни аспекти на кратера Гейл, за да проучи тази трансформация от топло и влажно към сухо и студено. Тоест, изглежда, че Марс е била планета, подобна на Земята, с реки и океани, с плодородни почви, но в един исторически момент се е превърнала в суха и безплодна пустиня, почти без живот и така нататък. Който се интересува, може да намери много повече данни в интернет. Но защо НАСА изкарва тази информация сега, и то малко по малко, на порции, че съществува извънземен живот не само на Слънчевата система, не само в галактиката, а и в други части на Вселената, така че под някаква форма да ни подготвят, в даден момент да ни съобщят онова, което за много хора то отдавна е било реалност. И не защото го е казала НАСА, а защото са го изживяли лично или посредством други информации и познания, достигнали до планетата Земя. И сега нека се спрем на друго познание, което не е научно, не е от НАСА, което също ни говори за живота на планетите от Слънчевата система. Това познание е изпратено на Земята чрез различни посещения и контакти с личности и човечества, към които ние не принадлежим. Те идват от външния космос. Един от тези контакти е на Енрике Кастильо през 70-те години на миналия век с хора от Плеядите. Това са кумулус от звезди, намиращи се според науката на 500 светлинни години разстояние в една точка от нашата галактика, Млечния път. Контактът бил доказан от няколко източника. Той е бил реален. Имало е много фалшиви такива, но този е доказан с документи и регистри, които валидират неговата истинност. Тези извънземни хора са се свързали не само с Енрике Кастильо, но и с много други земни жители, не само през 70-те години, но и през цялата история на човечеството. В книгата си НЛО «Човешко зазоряване» Енрике разказва за срещата си с извънземните човеци. И ето какво научаваме от тях. Вашата Слънчева система е имала 13 планети. Една от тях изчезнала в резултат на 2 големи войни. Остатъците от нея са известни като астероиден пояс, поддържащ орбита между Марс и Юпитер. Нещо от изчезналата 13-та планета е останало и то се намира в най-отдалечения край на Слънчевата система. Тя е тъмна, следователно студена. Там отиват всички същества, които след много опити или прераждания не са могли да достигнат до задоволително подходящо място в елементарната скала на прогреса. Тези същества, убийци, крадци, подкупници, фабриканти на смърт, заедно с онези, които причиняват война и т.н., ще бъдат подложени логично на съответната суровост, с която те са се отнасяли към други същества от същата вибрация или модел, или тип, т.е. към ближния. В скоби да припомня поговорката «Каквото си посял, това ще поженеш». Докато не научат урока, ще остана в тази среда. По-късно ще им се даде друга възможност да се издигнат. Но не само жители на Земята обитават тази страховита планета. И други същества от различни места на Слънчевата система биват изпратени там. Там е това, което ние наричаме приблизително ад. Всъщност това е нисша планета.
Край на цитата. Какво ни говори това? Ами, че в Слънчевата система от Меркурий до Плутон има живот, има и луни, не само на Земята, и на Марс също. Имало е, има и сега живот, но възниква въпроса, който много от нас се задават. Защо Марс е такъв? Защо е червен? Какво се е случило? Сега ще анализираме нещо и то е от Апокалипсиса на Йоан 12. Ще ви прочита цитата тук, който се разказва за свалянето или падането на едни духове на земята. Но преди това те са дошли отвъд Слънчевата система и са навлезли в нея, преследване от други. Ето какво ни казва Апокалипсисът. Жената и змеят. И на небето се появи голямо знамение. Жена, облечена в слънце. Пояснявам, това е жената от планетата Земя и наземното човечество, облечена в слънце. Тоест, говори за Слънчевата система. Под небето й беше месечината, а на главата й имаше венец от 12 звезди. И тук ни описва в символи Слънчевата система. Слънцето, Земята, 12-те планети, които вече не са 13, защото едната е била разрушена и не говори за светлина. То е символът на Слънчевата система. И какъв е бил сигналът, който се е появил на небето? Тя беше бременна и викаше от родилни болки, като се мъчеше да роди. Тоест, развиваше се в нея човечество, в процес на развитие, в подем, викаше от родилни болки и мъка при раждането. И тук се появява друг символ в небето. Тогава се появи друго знамение на небето. Ето, огромен огнено-червен змей с 7 глави и 10 рога, а на главите му 7 корони. Тук вече ни се говори за извънземна организация, свалена или паднала не само на Земята, но и върху цялата Слънчева система преди хиляди милиони години. Този змей или дракон не е митологично животно, а организация от светове на извънземни същества, рушители на планети и човечества. Те се асоциират с змеи поради характеристиките, които имат. Тези регресивни раси са кръвожадни, враждебни, агресивни, зли. Свалени на Слънчевата система, те падат на Марс и на онази планета, която в последствие е била разрушена, известна като Малдек или Малоон. Тази, на която остатъците се наричат астероиден пояс, намиращ се в орбита между Марс и Юпитер. Първоначално са паднали на тези две места и за жалост една от двете планети, Малдек, е била разрушена. При тази инвазия и в резултат на войните, които се разразили там, преди да дойдат на Земята, като последен редут в тези битки. Не се е стигнало до пълното унищожение на Марс, защото жителите му, марсианците, човечеството, което живеело там, успяло да ги изсели под някаква форма, но това им коствало твърде много. Големи войни се водили там, с термоядрени оръжия. Планетата била подложена на пълно разрушение. Вие навярно се досещате, че върху този разказ, който чувате в момента, е закачена табела «Теория на конспирацията». Затова оставям на вас да прецените дали историята, която разказваме в момента, ви докосва, дали ви засяга, дали я свързвате с вашия живот. Ако отговорът е да, то вие сте от хората, които са участвали някога в тези събития, които искат да си спомнят за тях и да участват сега, защото знаят и защото, сигурна съм, могат да поправят случилите се беди някога
и да способстват за измъкването на много хора от блатото на невежеството и духовната мизерия. И така Марс е бил подобен на Земята, пълен с живот, обвит във вода, растителност и плодородни почви, но бил почти разрушен в тези космически войни. Апокалипсисът на Йоан също разказва това под формата на символи. Опашката му повлече 1/3 от небесните звезди и ги събори на земята, а змеят застана пред жената, която щеше да ражда, за да изяде детето й, щом се роди. Тоест, този змей паднал на земята, биейки се, преследван в космически бой, повличайки с опашката си 1/3 от звездите на небето, преследван, причинявайки разрушения по пътя си, откъдето минавал. По-нататък в стих 7, глава 12 се казва: и настана война на небето. Михаил и ангелите воюваха с змея, а змеят и ангелите му воюваха против тях, но не устояха и нямаха вече място на небето. И беше повален големия змей, древната змия, наречена дявол и сатана, който съблазнява цялата вселена. Той беше повален на земята, а заедно с него бяха повалени и ангелите му.